Той човека, както да направи, виж, не съм спирал, но ние бяхме вътре 20 ма аз го заварвам сега, че тук стоите, а тук е забранено. Наистина. Тук е забранено, вижте, Вижте сега, добре, ама аз съм 20 на години шофьора. тук, нас се изгониха вътре в Вие сте 20 години тук, но създавате така предпоставки за ПТП. Да, ама аз създавам предпоставки за ПТП. А вие сте, как се казвате? Моля? Вие как се казвате? Или Евтимов, що? Илия Евтимов. Да. От кога седите тук? Не, аз седа от много време, не съм стоял. Вчера и завчера не съм стоял да не Вижте падам. сега как ви подминава рейса и може да ви закачи. Сега, разбирам. Да. Аз разбирам, но стоянка на централна гара няма. Вътре в паркинга плащат, не знам на кой плащат, на господин Бурджиев ли, кой е, защото аз съм познавам всички тук. И вътре нямат право да сложат стоянка, а ние на спирката, аз плащам на всякой плащам и данъци, и на съвета съм платил разрешителни, всичко, и накрая да не мога аз да си нахрана си глоби плащате ли? Глоби плащам. Колко? 2500 лева имам глоби от Дайджи. За едни документи 1500 лева, който ни ме връчи на акта. Ама вие сега сте за глоба за неправилно паркиране. Сега съм за глоба и си тръгвам и няма да работя повече и обаче аз знам къде да ида, защото тук съм... Ама опрека не е конкретно за вас. Опрека не е конкретно за вас. Опрека е за това, че паркирате неправилно и създавате предпоставки за происшествия. Знаеш какво ми казва един катъче? Верно, че шофьорите вика макар той му прави акт за че минал на червено. И дойде на мен ми направи фиш. Вижте, тук докато си говорим за една минута, четвърти автобус. Да, разбирам. Ама къде е